не трябва да ни е страх от конфликт. И сега се сещам коментари от групата на Несеминарът, че ти точно това си направи. Избягал си от конфликта с Боби Ваклинов. В момента, между другото, двама човека от екипа блокират хора от различни страници. Аз мисля, че Боби, между другото, е много умен човек. Би ли дал отново интервю на Боби Ваклинов? Здравейте! Не искам да правя лайв видеа в социалните медии, защото се притеснявам от хейтърски коментари. С това се сблъсквам все повече и все по-често и при индивидуалните консултации, и в груповите тренинги. Оказва се, че това е пречка пред много хора. Аз съм Ива Василева, журналист и треньор по поведение пред камера, публична реч и създаване на видео и фотосъдържание. А днес ще се срещнем с един човек, който от години е подложен на зловещ хейт. С нечовекът Юли Тонкин ще си говорим за Боби Ваклинов. Ще си говорим за това как да противодействаме на хейтерите. Трябва ли да се пазим от тях? Трябва ли да се отбраняваме от тях? И как той се справя да влезе в среща буквално минути след като е бил провокиран? Юли Тонкин вече ни очаква в неговия дом. Затова бързо събирам четките, преобличам се и тръгваме. Здравей, Юли! Много ти благодаря, че прие моята покана. И така, държа да направя едно уточнение още в началото на нашия разговор. Останало ми от журналистическата кариера и целта на това уточнение е да се постаря да парирам максимално много възможностите разговорът ни да бъде уязвен по един или друг начин. Това не е моят първи контакт с теб, защото аз съм преминала през две твои едномесечни обучения, VIP-сесиите на НЕС семинара, всички книги имам без последната, която гореща е до мен. Следвам твоите медитации и 5-минутния ментор в първият му вариант. Но това е нашата първа жива среща и допреди 3-4 дни най-вероятно ти въобще нямаше представа за мен, защото в твоите обучения има стотици хора, така че ще бъдат безпристрастни въпроси и това мога да обещая на хората, които ще ни гледат. Okay. На теб мога да си да дам гаранция, че ще бъркам в душата ти с чисти ръце. Давай. Особено напоследък. Ние сме в твоя дом и за мен това е огромна привилегия. Не случайно хората казват, моят дом е моята крепост. Какво обаче за теб е твоят дом? Честно, аз не чувствам толкова тази къща като мой дом. За мен моят дом, колкото и клиширано да прозвучи, е моето тяло. Това е моят дом. И още преди години ми се наложи аз да бъда много гъвкав. Защото видях, че мечтите, които искам да постигна, няма как да се заседявам на едно място и да съм вързан за неща, които са материални. Още преди години разбрах, че за мен е изключително важно този дом да е добре, защото ако този дом е добре, в момента може да не сме на толкова хубаво място, с гледка и с много стаи. Така че, моят дом наистина е моята крепост, но това е тук. Нямам проблем да... Аз непрекъснато съм на много места, даже аз прекарвам доста малко време тук, ако трябва да бъда напълно честен. А вярваш ли си в Бог? Да, но когато кажем Бог, не мога да го дефинирам. Дали това е Бог, тип християнския Бог, или дали това е висша сила, разум, интелект, Вселената, етера. Вярвам, че има сила, която не разбираме. Интелектуално, концептуално и която между другото е във всеки един от нас. Аз го наричам живот. За мен животът е танцора, ние сме танца. И той през нас играе танц. И още преди години, и това е свързано и с предишния въпрос, се научих от време на време да го отпускам той да импровизира. Защото когато импровизира, нещата се случват по-добре. Ние преди това си говорихме преди интервюто за ските, че да, когато човек пусне контрола, нещата започват да се случват по-добре. Ще си позволя тогава все пак да цитирам Стария Завет и Соломоновите притчи, където се казва, не отговаряй на глупеца според глупостта му, за да не станеш равен нему. Да. Аз използвам друго нещо, извинявай, че те прекъсвам. Да.
Научих го от един приятел преди, в тинейджерските години, тогава... Да не казваме преди колко години. Тогава, да. Не, то не е някаква тайна, но преди поне 2-3 века. Тогава той ми каза, простака е безсмъртен. Обаче не позволяваме ли напоследък все повече и повече те да говорят на висок тон, без да получават адекватна дуплика? Винаги... Знаеш ли, направили са изследване преди години в Америка, не е била това целта на изследването, но изследването е било в затвор и за нещо съвсем различно, но накрая са установили, че колкото е по-беден речникът на един човек, толкова по-склонен е към агресивно поведение. Защото не може да се изразява. И когато човек не може да се изрази, той прибягва към агресия. Така че за мен в момента сме на едно ниво, където минаваме, човечеството като цяло минава на следващото ниво, нивото на осъзнаването. Това ще е много дълъг процес, хиляди, не знам, много години, но реално погледнато аз виждам навсякъде аз какви грешки правя и какви глупости правя аз и това ми дава много добра обратна връзка. Знаеш ли, преди година един приятел ми каза, знаеш ли, ти ми се дразниш, защото аз имам повече пари от теб. Това ми го каза той. Ти ми се дразниш, защото аз имам повече пари от теб, аз го усещам. И това беше точно така. Най-хубавото нещо, което направих тогава, че аз си признах. И тогава аз бях хванат на тясно. И аз тогава опитах, искам и аз. Как мога? Искам и аз. Защо казвам това нещо? Трябва да разпознаваме това, което се дразни в другите хора и това, на което се възхищаваме в другите хора, и ние го имаме. И това са нашите учители. И когато се дразним супер много на някой, ние трябва да го поканим. Защото това е нашия учител и той има урок за нас. Много интересно. Много интересно как може да учим. Ние учим от хората, които обожаваме, защото с тях свързваме много лесно. С тях не е нужно дори да си казваме две думи, се свързваме с тях е лесно. Обаче, когато поканиш човек, на който супер много се дразниш, той е твой учител, защото той всъщност ти помага ти да си обработиш неща в теб. И често обичам да казвам, че ако някой се мисли за много осъзнат, да отиде да прекара една седмица с родителите си. Тогава, какво е твоето мнение за Боби Ваклинов? Какъв урок е ти взе от срещата си с него? Аз си припомних неща, които са мои като постулати, които са първо нещо, по-важен е човека, отколкото възможността. Ти преди това ме пита друг въпрос, преди да пуснем камерите, дали искам да имам предаване в голяма телевизия или така нататък. И аз ти споделих, че хората в телевизия България ми харесаха хората. Харесаха ми хората. Бяха готини хора, всичко беше много easy, много easy going, както е сега. И това мен изключително много ми харесва. И спомням си, баща ми ме научи на нещо и той каза, няма как да направиш добро нещо с кости човек. И няма как да направиш лошо нещо с добър човек. В дългосрочен план хората са по-важни от възможностите. И това нещо съм го нарушавал много пъти. Много често го нарушавам от незнание. Аз действам прекалено бързо. Аз, както и новата ми книга, аз започвам преди да съм готов, защото аз нямам проблеми да падам. Висок съм 1,85 м, не падам от чак толкова високо. Ако бях висок 2 метра, щеше да е друг проблема, но... Аз нямам проблеми да падам, но виждам, че много хора, когато падат, се чупат, защото продължават да живеят в предишни истории. Аз мисля, че Боби, между другото, е много умен човек, който знае как да получи своето. Просто нашите ценностни системи са много различни. Мислиш ли, че той всъщност получи своето? Не знам. Трябва да питаме него. Ние, нашите ценностни системи са много различни и най-доброто, което можех тогава да направя, просто да... Винаги имаме няколко възможности. Всъщност, твоята реакция е обект на абсолютно полярни коментари. От едната страна са хора, които казват, чудесно реагира, абсолютно хладнокръвно. Обаче от другата страна тази реакция се разтълкувала като възможно ли един човек, който работи с думи, с езика, през цялото време да не го контрира. Да. Аз истината е, че аз не очаквах това нещо. Той, както и ти, както и повечето журналисти или хора, които ме взимат интервю, свързват. Аз не знаех.
Аз не знаех, аз наистина не знаех. Но това, виж, аз имам едно много хубаво качество. И то е, че аз много бързо забравям. Аз изключително... Има хора, които се хвалят и казват, аз никога не забравям. Аз много бързо забравям. Аз много бързо забравям, защото аз в момента съм толкова ентусиазиран от възможностите, които има пред мен. От хората, с които съм заобиколен, че просто минало, свършило и просто продължавам нататък. За мен сегашният момент е много ценен. Сегашният момент е много ценен и бъдещето винаги ме кара да мечтая, а сегашният момент ме кара да действам. И затова за мен времето е нещо от четирите основни ресурса. Време, хора, пари, технология. Според мен хората са най-ценният ресурс за бизнес. Времето обаче е нещо безценно. То попада в тази категория, обаче в същото време не попада в тази категория. Защото когато ме пита дали може да направим интервюто, аз това го разглеждам. Хората не ме питат дали може да направим. Те искат, те казват, може ли един час от твоя живот, може ли късче от твоя живот, може ли аз да взема късче от твоя живот? И за да кажем да, ние трябва да знаем, че този човек има, ако не същата, поне сходна ценностна система. Да дава стойност, да е търпелив, да умее, да е добър човек. В смисъл, да има добра цел. Не винаги с доброто намерение постигаме добри резултати. И определено не искаш аз, не дай си Боже нещо, ако стане да оперирам някой човек, който ти обичаш, повярвай. Но доброто намерение за мен е много ценно и важно. Това не значи, че само с добро намерение стават нещата, но то да е основата. Аз обожавам да се заобикарам с хора, които имат добро намерение. Как обаче те накара да се почувстваш, че ти си инвестирал време в срещата ти с Боби Ваклинов и начина по който той използва никак, тази свърши, инвестиция? Никак свърши. Свърши. А защо прие да се срещнеш с мен сега? Още по-непознат човек и от него? Защото ми стори добър човек. Виж, аз много вярвам в хората. Аз много вярвам в хората. Би ли дал отново интервю на Боби Ваклинов, ако ти се удари? Не. Аз вече знам. Аз пробвам и вече знам. Но не значи, че под някаква форма мрази или имаш чувства към него. Не. Той просто е в друг свят за мен. Търсил ли си правата по някакъв начин, съдебен някой път, да, на уронване на престиж? Аз само не, сега не. Напоследък някак не, си... Въпреки че наскоро преди няколко месеца бяхме на една много интересна сбирка, Power of BG се казва организацията, събираме се предприемачи от България, където всеки един от тези предприемачи има много голям импакт върху обществото и там Маги Калваджан сподели как прави това нещо, как всъщност съди хора, дали журналисти, които пишат клюки за него и така нататък, и сподели, че после парите ги използва за някакви добри каузи, за някакви добри неща, което много ме впечатли. Бих го направил, ако има такъв човек, който се занимава с това нещо и парите да отидат за някакви хубави градивни каузи. Това хареса ми като идея. Каква би била твоята кауза? Докосна ме като идея. Всичко, което под някакъв начин подпомага хората, които наистина искат да се развиват. Независимо какви са. След срещата с Боби каза, че влизаш в следваща среща. Да. Как се влиза в среща след такова нещо? Много просто. Влизаш в следваща среща. Какво правиш с главата си, с емоциите си? Виж, аз практични съвети за хората. Да, в продължение на 10 години аз бях професионален покер играч. В смисъл, ние даже си говорихме по телефона как да се справят хората. На първо число не знам, защото аз просто имам много опит. В покера имам над 3 милиона и половина изиграни ръце и аз съм играл срещу някои от най-добрите играчи в света. А тези хора са много умни. Те са много умни и на масата има сложени много пари. Така че там нещата са истински. И там много хора казват, аз съм завършил психология. Психологията е когато на масата са сложени много пари и когато часовника тик-така и срещу теб е някой от най-добрите играчи в света и ти си поставен в наистина тежка ситуация.
Това нещо ти го представи едновременно на 9 маси, срещу всички тези хора. И навсякъде имаш секунди. Тоест, аз просто имам много опит. Аз имам много опит. И това, което бих посъветвал хората, е да не живеят в миналото. Защото сега, след тази среща, аз съм... Повечето хора нямат време, защото живеят в миналото. А в миналото предимно се срещат със съжалението и с вината. Други хора пък живеят в бъдещето. И в бъдещето най-често се срещат със страха и притеснението. Страха и притеснението живеят в бъдещето, а вината и съжалението живеят в миналото. Има и позитивни неща, които живеят на двете места. Като, например, в бъдещето може да живее надеждата, може да живее вярата. Проблемът е, че много хора взимат тези неща за глупости или за клишета и не ги използват. Те го правят несъзнателно, но не знаят, че го правят. Когато отидем на заболекар и когато седим на стола и студената пот тече и нас ни е гадно и стискаме тази кърпичка, където накрая става като някакво парцалче, ние тогава използваме тези неща. О, колко ще е хубаво сега, като свържи, как ще отида, как ще си хапна сладолед, как ще направя нещо, което ми харесва. Ние го използваме. Обаче го използваме несъзнателно. Когато осъзнаем всъщност процесите, всъщност личностното развитие за мен е най-ценното и най-важното нещо. Личностното развитие, ако трябва да го кажа с една дума, защото личностно развитие са две думи, е себепознание. Да познаваме себе си. Ние трябва да се запознаваме с себе си и да видим нещата такива каквито са. Първо да ги видим такива каквито са. След това да се опитаме, да се съсредоточим и да се опитаме да ги видим една идея по-добри отколкото са. Какво правим обаче, когато сме наживо в социалните медии и отдолу ни наричат лъжци? Аз не съм там. И с всякакви... Не сме там. Не прекарваме времето си в социалните мрежи. Много хора ми казват... Но ти си на лайв и... Да. Виждаш коментарите. Може да не ги виждаш. Надясно не ги виждаш. Кога преценяваме кога да се заиграем с един хейтър и да... Никога. Го генерираме? Никога. Никога. Винаги той те повлича надолу. Винаги. Винаги. Кога да блокираме хора от страниците? И какво в момента, означава, ако ги блокираме? В момента, между другото, двама човека от екипа блокират хора от различни страници. Блокираме ги. Блок. На тях не им излиза повече нищо от теб. Това е и е добре и за тях, и за публиката, на която служим, на хората, на които може да даваме стойност. Според мен основният проблем е, че много голяма част от хората се фокусират върху хейтерите, а те са много малко. Те са прекалено малко. Те са 1%. Аз съм си правил и статистика. 1% са. Само че, както каза ти, те са много шумни. Но от 100 човека, ако един вика много високо, това е един човек. И много често, знаеш какво? Преди години, преди време, казвах на хората, ако не сте доволни от събитието, ви връщаме парите. Спрях да правя това нещо. След няколко невероятни случая, където живото на семинара, когато беше наживо, дойдоха така доста голяма група от хора, наядаха се на вечерята, щупиха една маса и си върнаха парите и си тръгнаха. Казахме, окей, добре, окей, няма проблеми, но идеята е следната. От 2500 човека, 25 човека си връщат билетите. Това е статистика за 5 години назад, защото един семинар беше онлайн. Това какво значи? 25, какво ти говори това нещо? 25 човека от 2500 си връщат билетите. Кой е първият въпрос, който ти идва в главата? Не, наистина. Кой е първият въпрос, който ти идва в главата? 25 човека от 2500 си връщат билетите. Защо въобще предлагаш такава възможност? Идва ли ти въпрос, защо тези хора са си върнали билетите? Да, това е втория ми въпрос. Това и това, нашия мозък е устроен така. Нашия мозък е устроен да търси проблемите. И когато си говорихме и за егото преди това, това е нашия мозък. Нашето его, нашия мозък е устроено да търси проблемите. Това от една страна е чудесно. Обаче ако прекараме над 5-10% в проблема, губим решението, губим възможностите. И повечето хора гледат непрекъснато проблема и не виждат възможностите. И най-за мен грешният въпрос е, защо тези хора си върнали билетите? 25 човека от 2500 е 1%. 1%. И ние вместо да се фокусираме да служим на 99% от хората, ние се фокусираме върху 1%. И нека бъдем честни.
Никога, никога няма как всички да са доволни. Това е невъзможно. Има няколко неща невъзможни на света и едното от тях е всички да са доволни. И много хора построяват живота си върху това нещо. И ги питам, какво е за теб живота? За мен живота е щастие. Какво трябва да се случва, за да бъдеш щастлив? Всички да са доволни. Невъзможно. Няма да бъдеш щастлив по този начин, защото хората от един човек, слушайки това интервю, ще каже, това е най-доброто интервю, което съм слушал през живота ми. Друг ще каже, тези хора за нищо не стават. И това няма нищо лошо. Това е красивото. Това за мен е красивото в живота. Защото всеки е точно на мястото, на което трябва да бъде, точно по начина, по който трябва да бъде. Преди много се дразнах на това нещо и си мислех, че живота е нечестен. Сега истински се радвам, защото виждам колко съвършено е всичко. В смисъл, наистина всичко е съвършено, но хейтерите са прекалено малко. Хейтерите са прекалено малко. Обаче, когато им обърне внимание, те стават силни, защото те ни продават идеи. Както всеки един от нас продава идеи. Всеки един от нас продава идеи. Ти каза да ги игнорираме и никога да не се заиграваме с тях. И понеже аз обещах безпристрастно да задавам въпросите да, разбира се. Веднага ми хрумва кадър от видеото на Боби Ваклинов, в който той показва явно от твой лайв опит да се свържеш с човек, който те псува по време на лайв. Да. Какво се промени от онази ситуация, в която искаш да влезеш в пряк конфликт с този човек, който те псува? Исках да покажа на хората да не се страхуват да влизат в конфликт. Конфликта не е нещо лошо. Конфликта не е нещо лошо. Огромна част от хората се страхуват да влезнат в конфликт. Те се страхуват да поканят човек, който да им вземе остро интервю или така нататък. Те страхуват. Защо? Защото ще има конфликт. И ние още от малки сме обучени на това. Да цари разбирателство, да цари мир. Мирът се постига с война, което не мога да... То дори е неутрално. Тоест, и това е дълбоко в човешкото поведение. Така че не трябва да ни е страх от конфликт. И сега се сещам коментари от групата на Несеминарът, че ти точно това си направи. Избягал си от конфликта с Боби Ваклинов и не си защитил да кажеш, например, аз не продавам лекарства на тия хора, аз не ги манипулирам. Има разлика между конфликт и защита. Има разлика. Тогава не беше нужно. Човек не е нужно да се защитава. Знаеш, много интересно. Когато някой те напада, не е нужно да се защитаваш. Не е нужно. Ако куче лае по теб, не е нужно да отиваш да го риташ. Не е нужно. Може да си продължиш да си ходиш. То затова и поговорката кучетът си лаят, кервана си върви. Ако всеки път обръщаме внимание кой за какво ни лае, ние ще изгубим посоката си. Защото един ще лая от тук, ние ще тръгнем към него. Друг ще лая от тук и ние в един момент ще се увъртим от мнението на другите хора. Мнението на другите хора наистина няма значение. А как да разграничим хейта, откровенната омраза от градивната критика? По намерението. Градивна критика е от човек, който има добро намерение към теб. Хейта е човек, който се опитва да те снижи, да те смаже. Има огромна разлика. Може твой много добър приятел или приятелка да има най-доброто намерение и да ти каже, иде, моля те, промени го това нещо в характера ти, защото просто ни нараняваш всички. Наистина да го каже това от сърце и да ти каже нещо, което много боли. Но ти усещаш, че и не е боли, и на не е намерението. Намерението не може да се сбърка. Всеки човек може да го усети намерението. Всеки човек усеща намерението. И аз още преди години си казах, че аз просто не искам да прекарвам време с хора, които нямат добри намерения. Защото колкото са по-умни, са толкова по-опасни. А когато човек е с добро намерение, аз предпочитвам да прекарвам времето си с неначетен човек, с много добро намерение. Защото сме хора и се усеща човешкото. И може просто да си седим на паважа. Между другото, това е много добро упражнение. Не знам дали хората са го правили, горещо го препоръчвам. От време на време седнете с някой бездомен да си поговорите. Уникално нещо. Уникално. Просто си... Не е нужно да му давате пари. Не е нужно. Просто седнете. Е така, седнете до него. Ама не я сядате и... как мирише. А седнете като човек да си поговорите с него. И много по-предпочитам да седна с добър човек да си поговоря. Просто с добър човек. Какво значи добър човек? Всеки има различни представи, но добър човек. Човек, който има добро намерение. Отколкото да трябва да се защитавам.
през по-голямата част от времето защита не е нужна. И хората даже отговарят на въпроси. Не е нужно. Не е нужно. Имам пред, ние избираме дали да отговаряме. Ти засегна въпроса за завистта и сега се сетих за тази книга, в която казваш, че критиката и хейта са най-добрите приятели на завистта. Ако приемем, че всяка емоция има ниски и високи проявления, завистта е ниската проява на емоцията. Каква е високата проява на тази емоция? По-скоро, и това и в книгата го описвам, е, че трябва да може да използваме завистта. Завистта, както споменах с моя приятел, където му завиждах, че има пари, хората, на които завиждаме, са нашите учители. Ние трябва да отидем и да направим точно обратното на това, което повечето хора правят. Когато човек завижда, примерно, някой, че има пари, той пише коментар във Фейсбук, как този човек за нищо не става. Не, трябва да намерим начин да се срещнем с този човек. Защото това е нашия следващ учител. Преди години още открих, че завистта ме среща с моите учители, с моите ментори. Аз всъщност така откривам моите ментори. Много съвети дадохме на хората как да се защитават и да игнорират хейтерите. Ето, това е много важно. Не мисля, че трябва да се защитават. Не мисля, че трябва да се защитават. Нещото, което най-много обезкуражава хейтерите, е игнора. Безразличието. Защото когато поляризираш хората, когато обожават и те мразят, те така или иначе са с теб. Когато обаче си безразличен, това е най-лошото нещо. Безразличието. А ти не го правиш, за да ги нараниш. Ти го правиш, защото имаш по-важни неща. И повечето хора, и това е много важно да го... мисля, че и това ще може да го снимаме. Ще отделя малко време, защото това наистина е много важно. Много е важно хората да не прекарват време в животите на други хора. Давам пример. В момента имам много проекти, много неща, които правя. Не защото аз съм много уникален, защото всеки един от нас има. Всеки един от нас има много неща, които иска да направи. За един може да е бизнес, за друг може да е прекрасна разходка в планината с любим човек, да изведе двете си кучета, да двете си деца, да погали двете си котки. Да, да направи каквото иска. Да направи каквото иска. Да нахрани картицата си. Ние имаме домашен любимец картица. Не я храним, между другото, не яде. Не се показва. Но много е важно, когато прекарваме, и го споменах и преди това, но е много ценно, да не прекарваме време в социалните мрежи. И сега за някои от хората може да си каже: Юли, какво значи това? Ти непрекъснато си в социалните мрежи. Аз в социалните мрежи произвеждам. Аз давам. Това е твоето работно място. Повечето хора консумират. Когато използваме социалните мрежи за консумация, ние правим така нареченото плитко учене. Тоест, от едно клипче прехвърлячаме на друго клипче, трето клипче и накрая се озоваваме. Хайде, на всички се е случвало, влизаме в YouTube. Първо, за да учим, влизаме да гледаме някой семинар 15 минути по-късно, гледаме клипче 15-те културиста с огромни пъпки. И гледаме това нещо, толкова пъпка. И изведнъж ние не знаем дори какво правим. Това намалява нашият фокус. Ние деградираме, буквално деградираме. Нашия инструмент деградира. Егото, мозъкът деградират от това нещо. Какво е дълбоко учене? Когато вземеш книга, когато четеш книга и когато нямаш нотификации, когато нямаш известия и всякакви пим-пим-пим и така неща, които не ни интересуват, тогава правим така нареченото дълбоко учене. Как ще познаем дълбоко между плитко учене? Защото има много хора, които казват: да, Юли, аз гледам видеята ти и така нататък. Да, и аз ги питам: идвал ли си на събития, чел ли си книга, защото там е дълбоката работа. Ти си идвал на събитие, знаеш каква е разликата между 3-минутно видео и 30-дневно събитие. Или 3-дневно събитие. Има огромна разлика, защото има дълбочина. Как различаваме дълбоката от плитката работа? Плитката работа винаги след това ни остава празни. Винаги като гледаме тези снимки в Инстаграм, как хората живеят живота на мечтите си и така нататък, винаги оставаме празни. За нищо не става. И сме празни, и сме сдухани. Тежката дума, която си говорихме, е депресирани дори. Защото нас не ни се получава, ние не сме фотошопнати и така нататък. Дълбокото учене те кара да предприемеш действия. След дълбоко учене, след четене на хубава книга, след посещаване на някакъв семинар, който наистина ти е дал дълбочина, ноу-хау, знания, или пък някакво събитие, или някакъв материал, който наистина е ценен, дълбоко учене, след това ние нямаме търпение да действаме, ние искаме да правим нещата. И затова повечето хора не действат. Защото, и това го описвам и в новата ми книга, защото
са свикнали на плитко учене. Плиткото учене е лесно обаче. Дълбокото учене е трудно. Много е тегаво да седнеш и да четеш книга на фона, да скролваш в Facebook или в Instagram. Много по-трудно е да отидеш да караш ски и да правиш специфични упражнения, с които да си подобриш техниката, отколкото 20 години да се пускаш по един и същи начин и да кажеш, абе, ските не са нищо особено. Трудно е, обаче след това животът става прекрасен. И това често го казвам на хората, че трудни решения е лесен живот. Взимайте трудните решения. Трудно е да влезнеш в залата. Трудно е да се грижиш за себе си, за семейството си, да градиш бизнес. Всички тези неща са трудни. Обаче това са най-готините неща. И си заслужава. Заслужава си. Само една дума ти казвам и да ми кажеш твоята аналогия, която първо ти хрумва. Думата е конкуренция.